кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Clean and Green е кампания, поета от Георги Златинов, чиято цел е основно да научи хората да се грижат повече за околната среда и да почистват редовно отпадъци, които умишлено или не биват оставени в природата и я замърсяват. Георги е роден в Сандански, но в момента живее в град Гоце Делчев, откъдето тръгва идеята за Clean and Green. Най-развитият ни проект в момента е Clean and Green Гоце Делчев, където за последната една година и половина сме направили близо 300 кампании и чистиме всяка седмица. По 4-5 кампании сме имали на седмица. Участвали са над 1000 и няколко стотин човека и предимно са дечица. 70-80% участват деца и целта по този начин е да им покажем реално как да опазваме природата и целта за напред е да е чисто и да се опази, отколкото само да се цапа, да се чисти и да се въртим в един омагьосан кръг, който няма излизане. И с това се стремим да запалим повече хора към това нещо, което смятам, че е добро за всички и на никой няма да натежи да си изхвърли на правилното място отпадъка или пък да дойде за една кампания да почисти малко, да помогне на всичко и ще се чувства и той по-добре, по-полезен за обществото и като цяло ще бъде много по-добре всичко за нас в страната ни. Всъщност можем да кажем, че благодарение на вашата кампания Clean and Green, град Гоце Делчев е обявен за най-чистия град в България. Да, наскоро завършваме, т.е. последните почиствания правим в периферията на град Гоце Делчев и вече мога смело да твърдя, че от доста време сме най-чистия град. Събрани са близо над 10 000 чувал отпадъци и всичко това е благодарение на изключително много хора. В Сандански до момента са организирани около 20 кампании, като местата, които вече са били почистени, са на различни локации из целия град. Имаме Facebook страница, която е Clean and Green Сандански. Всеки, който желая, може да погледне там какво сме направили всъщност. И за момента, в рамките на последната една година, сме организирали около 20 на почиствания преди тази седмица и се надявам това да зачисти, за да може да се включат и местните хора малко повече, да участват, да покажат примери на подрастващите поколения, за да може да се затвърди това, което сме постигнали. Първоначално започнахме в по-близките до града райони, като първото място, което почистихме, беше над парка в Сандански. Целият банкет беше затрупан с отпадъци от минувачи и туристи, предполагам, които минават често. А също така след това се качихме малко по-високо в посока Попина лъка и повечето отбивки от ляво и от дясно, където често спират младежи, ги изчистихме буквално из основи. Всичко свети. А включиха ли се много хора в тях? Ами за момента нямаме прекалено много участници в групата. Надявам се да се увеличи, но хората, които участваха, са наистина много сериозни и съм изключително благодарен на тях. За да се присъедините към кампаниите, организирани от Георги Златинов, е необходимо само да потърсите повече информация за Clean and Green. Това може да бъде направено в социалните мрежи Facebook и TikTok. Много често в днешно време хората са вдигнали ръце и казват няма решение на този проблем. Обаче ние го показваме, че не само сме го заявили като желание, ами сме го постигнали вече. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.